Това не е пресилено, че това е войната, която те е обсебила. Войната за истината. Съвсем не е пресилено. Това вече продължава около 8-9 години. И? У всички учени и няма никакъв резултат. При 3-4 правителства. Златото е най-важният стратегически ресурс на дадена страна. Да. Всички хора в целия свят, в това число и госпожа Америка, се бори за златни находища в света. Има даже Световна геоложка служба, която занимава с златни находища в света. С жълтото това са златните пояси на България, а в средата е златният триъгълник, а след това са сребърните пояси в Западна България. Но там също има златни зони, ето меридионални, там около Чипровци и също така едно от големите находища на територията на Сърбия. Ти искаш да внушиш някакво спокойствие в народа. Точно така. Ами, той как като